Макса ми е хъсъл, Макса ми е флекса. Гепи тая Макса, за да движа с Лексас. Звънка телефона, има ли? Много ясно, ние ги пакетираме. Новички в кашони, овити в найлони, назобани с хормони, транспортираме ги шуни. Здравейте хора! 4 часа сутринта е. Спи ми са, не мога да гледам. Обаче съм енергичен за това видео. Чакаме Янчо. Той е звънял. Какво викаш? Тук има място, между другото. Така, палим вагонетката от Игри на волята. Sony Bezel Pay. Ние пътуваме. Програмата е много брутална. Часа е 5 часа, ние почти сме до границата с Турция. Вчера, от това време горе-долу, вече летях от Лондон. Кацнах в 11:30 в Пловдив на летището. Отидох до Свищов. Върнах се от Свищов до Пловдив. След това се легнах към 11 и станах в 3. Продължаваме с пътуването. Цял ден на крак. Отиваме на Панаир. Вечерта сме на вечеря с нашите партньори от Бореас. Днеска ще бъде различно. В момента сме намираме на границата в Турция. А.К.А. турската граница. На средата на пътя сме и направо едва трябва да издържа. Кой ще кара колата? Пак събирам актове, вечер по задачки, по баровете стачки. Как да се спра, ако нямам спирачки? И когато те попитам тази нощ, кажи ми, смен ли си? Дали да спрем, бе? Брат, тук не може да се проблечем, бе. Може. И welcome! Влезнахме в Sodexo. Това представлява Sodexo, яко за хвак индустрията. Нещо по-добро от Румъния. От Румъния и от България със сигурност. Абе, Милано е по-голямо, ама и това е хубаво. Private 5G, там са телекомуникации, там сме ние. Добре. Една климокамера веднага. Ето една климокамера за изложение. Конвектор. Виж конвектора. Не знам. Би ли си го сложил някъде? Да. Не. Да. Това термопомпа ли е? Драй кулер? Не бе, това е термопомпа. Компресорчета, пластинчат топлообменник, буфер, помпички и табло. Ето ги нашите момчета. Сергията е пълна, има от всичко по-малко. What will be the financial bill after this? I give you prospect to so. Атакуват! Да ви кажа да посвири малко. Зелябек. Да я свири един кютчек. Нашите приятели. Това са тия вече. Търбички, бро. Това са от такова. Нашия тук е го там. Да. Те вече ги знаем. Защото сме ги виждали.
За който не е виждал ротационен топлообменник, това представлява той. Пример. От тук засмуква, тук нагнетява връщащия. И прави топлообмена, като се върти. И ако не знаехте, вече знаете. Нямате оправданието. Само да кажа за уточнение. Миналия месец с жена ми бях в Burger King в плазата в Пловдив. Значи с нея си бяхме взели два малки лупара, единични, и картофките бяха 1/4 от това нещо, плюс една кола, платихме 45 лева. Тук лупара е троен, колите са колкото главата ми, две големи коли, един троен лупар и кофа, една педя с пържени картофи. Всичко това за 24 лева, ако искаш. Нашите са за трепане в България. Край на съобщението. За тези, които не знаят, това аз му викам хамути. А то дали е хамути, не знам. И може и да се разбава. Не. Да, точно ето канала. Канала, скобата отгоре и става свръзката. Това е някаква светлова. А това е само с гумен пръстен. Няма тази планка вътре металната, която всъщност се хваща за ето ръб и стяга така. And if you don't know, now you know. А това, дами и господа, е голям кран. Ето какво го кара да се върти. Е така. И това се отваря лека по лека. Отваряш ли се, бе? Да. По филмите ги въртат много тия кранчета. Ето това, дами зрители, е барабан за аериране на ракия, където не ви се налага да бъркате ракията с дървената пръчка. Съответно слагате джибрата тук или готовата продукция и съответно си правите ракията и махате метила от самата чорба. И какво да кажем? Нали искаш да казваш? Няма. Казвам, не знам. Няма. И така, приключихме за днеска, защото сме много изморени. Вече всичко ни се струва еднакво. Сега малко нещата се пообъркаха. Свършени тока. Дай пак. И сега в момента подаваме малко ток от колегите от Бореас. Имаме успех. Колата запале. Благодарение на нашите приятели. Какво се случи току-що? Не, оправихме се благодарение на нашите хора. Спасяват на, яко нас спасиха. Запали колата с зор. Не знам защо падна така този акумулатор. Момчетата викат на турски: да не им ли оставим кабелите за всеки случай в техния багажник? И ние такива ги разбрахме и се смеем и те чуят на какво се смеем. Викаме: ние разбрахме за какво говорите. И в общи линии ни оставиха кабелите отзад багажника. За всеки случай по-утре... Утре ще им ги върнем. Ще им ги върнем, да. И викам на пича какво пиеш. Защото трябва да се черпи. Добро утро! В момента, както помним, трябва нов акумулатор. Сега момчето го сменя, защото ние нямаме никакъв инструмент. Бяхме едно магазинче, пича ни вика 500 лева, нали, и оправим всичко. И Янчо полудя и почна да ходи да търси наляво надясно други акумулатори и в общи линии взехме същия с смяната за двойно по-малко пари. Дано няма някаква оттечка. Отиваме към панера след малко само да го сменим този акумулатор. Такова, да. И кабелите трябва да върнем, защото ни дадоха едни кабели. Айде до след малко. Стигнахме до Содекс, върнахме кабелите на нашото момче от Бореас. Сега отиваме в една друга зала, в която не сме били. В момента има толкова много хора. Просто наистина.
Залите са пълни, кънтят яко. Паркинга просто не може да спре мотор. Толкова е наблъскан. Паркирахме сигурно половин час, 40 минути. След това отидохме да хапнем, за да заредим. Няма как. Сега ще поразгледаме разни работи и ще ви покажем нещо интересно. Това не е за мелене на кайма. Приключихме. Отваряме багажника с новия акумулатор и той не засяда. Прибираме камери, мамери и тръгваме на път. Видяхме много и всичко почна да ни се струва еднакво. Вече е 2:30 време, че трябва да ходим и до Ебебек, Чарло, да купим памперси, защото без памперси не става. Да не се прибрал вкъщи без памперси, Трябва да вземем и на хората в офиса малко баклавиза. Ще да намразя. От тоня магазин, дето е до Ебебек. Приключи този влог точно сега. С нашите термопомпи сметките са ниски. Не храни и Виена, плаща жълти снимки. Включи подовото, вътре става като в баня. Купи термопомпа и забравяш за Йоргане, беби. Макса ми е хъсъл, Макса ми е флекса. Гепи тая Макса, за да движа с Лексъс. Звънка телефон.